виж какво ни докарах. Морфинче. Чисто. Отпуснете. И личната карта ми върни. Никакви хапчета няма да пие. Сиско Фелистърц играеш на сигурно. 10% от сделките и знаеш, че съд не настъпиш. Виж се на какво приличаш. На мъж приличаш. Чума такава. Сигурно е била металната врата долу. Не искам да влизам в затвора. Какво става, бе? Ще се обърка или какво? За какво говориш? Е, за това. В това ежедневно изживяване на умирането, всяка смърт е също вид живеене. Вярваш ли сте? Себе си. Не е Бог.